Националният дворец на културата и площада пред него, центърът на София и Южния парк. Това са част от забележителностите на столицата. Но какво се случва под тях? На немного метри под повърхността текат столичните реки Боянска и Перловска. Основният проблем тук е замърсяването на реката. То се случва някъде около километър и километър и половина нагоре под земята и остава незабелязано от хората. Това е място, където се свързват двете реки. Вече няколко години Иво Анев се занимава с столичните подземия. Влизал е вътре безброй пъти. От графитите по стените си личи докъде гражданите влизат, за да си направят един вид градско сафари. След едно определено влизане навътре, вече няма нито графити, нито нищо. Ако мога да кажа, зоната на здрача се влиза. Миризмата се увеличава, почва да се виждат следи от много тежко замърсяване. Именно замърсяването е и една от причините преподавателят в УНСС да повдига въпроса като част от дискусията по темата. Друг предмет на разговора са бункерите. Бункерите специално, тези бункери, които посетихме бяха и които ще покажем всъщност, на Южния парк, в Южния парк бункера, както и този до бившия обувен завод. Това са бункери, които са изоставени и те могат да се превърнат в прекрасни пространства за ескейп стаи, за музеи. В Париж и Рим неизползваемите бункери са адаптирани като туристически атракции, разказва Анев. За да се случи това и в София, въпросът трябва да стигне до съответните институции, които не са една или две – МВР, Столична община, Басейнова дирекция и други. За новините ОНР Теодор Лазаров.